Днес се намираме на река Дунав, а цел на днешния риболов, оттам и на днешното предаване, ще бъде спининговия риболов по тази велика река за радост. В България имаме една такава голяма и богата на риба река, на която днес ще имаме удоволствието да се опитаме, разбира се, да ловим хищни риби на спининг, за което затова ще ни помогне нашия домакин Синан. Той е от... Здравей, Синане! Приятно. Той е от Никопол. Това е човека, който може би е, наколкото и така нескромно да звучи, може би най-добрия спинингист в целия район тук около Никопол, а може би и не само около Никопол. Както вече споменах, днес ще се опитаме да ловим разпери. Това са едни от най-трудно ловимите хищници в, не само в река Дунав, а и по другите места. Синан, доколкото аз разбрах, е намерил начин да ги лови доста успешно. Нещо, което ще бъде интересно не само за вас, а и за мен, тъй като доста време аз съм ловил на спининг, но съм ловил едва 3-4 разпери и то малко случайно. Синан ще ни покаже как да, как да направим риболова на разпер ефективен. За целта ще ни помогне и Краси. Здрасти, Краси! Да. Това е един много добър спинингист от Велико Търново. Събрали сме се така от различни краища на България, но с една и съща цел. Риболова с една и съща любов, риболова на хищни риби. Днес с нас ще бъде и малкия Калоян, който от големите батковци ще се учи на спинингов риболов. На тебе любимият ти риболов е спининговия, нали? Да. Айде да видим тогава как ще стане. Давай в лодката, качвай се. Ето там се строи нов ферибот между Никопол и Турно Мъгореле. Нали Турно Мъгореле беше града от татка? Да. А ние сега използваме лодката на Синан, за да може да стигнем до местата, където се крият по това време на годината разперите. Без лодка по това време не може да се стигне до местата, където разперите стоят. През лятото те се пръсват и тогава се виждат техните бухкани около брега, докато сега през късната есен и през зимата разперите обитават краищата на големите отводни ями, но затова най-добре ще ви каже Синан. Пристигнахме на острова, на който ни доведе Синан. Времето е така доста хладно, облачно, много подходящо за риболов на хищни риби и по-специално на разпер. Синан паркира лодката от обратната страна на острова, за да не плашим рибите, тъй като разперите, както повечето от вас знаят, са едни от най-плашливите риби въобще в Европа.
вече сме на острова. И не само, че сме на острова, а и в близост до местата, където ще започнем да ловим риба. Синан, защо точно тук на носа на острова ни доведе, в горната му част? Това е едно малко островче, което е изкуствено създадено преди години. По принцип най-подходящите места за риболов на разпер са носовете на островите, където водата подкопава носа на острова. Течението е от горната страна. От горната страна. Течението е много силно и се раздвоява от носа на острова на две, като две отделни реки. Почти винаги в близост има и заседнали дънери. В момента на това място от 2-3 дена съм открил зимна стоянка на разпери, където ятата се събират в още по-големи ята и се групират, където прекарват зимата. Значи дистанцията, на която трябва да замятаме, е от порядъка на 50-60 метра. Тоест трудно постижима с всички повечето спинингови примамки. И затова ще наблегнем на тежки клатушки, спинари, на спро, които са 18, 20 до 30 грамови примамки. Най-дебелите влакна, които използвам лятно време в дънери, са монофили от порядъка на 0,28-0,30. Сега ще използваме монофил 0,25. Аз пък ще пробвам на тънко плетено влакно, съм си приготвил едно. Мисля, че и с него ще би трябвало да се постигне добра дистанция. При тия условия не е от голямо значение точно каква примамка ще използваш и какво влакно ще използваш. Въпросът е да може да се стигне до рибите и примамката да позволява плитко водене, т.е. да не потъва много надълбоко, с високо вдигнат прът, да може да се води на до половин метър дълбочина, защото там дълбочината е при тая вода е около 1 метър, да не се влачи, да не се тътри по дъното. До брега е много дълбоко, тук може би е 2 метра. Тук е дълбоко между нас и плечината има... Ето там, където къдри водата. Синан каза, че трябва да ловиме след него. Мене ми се струва адски далече, даже ми се струва повече от 50-60. Значи имаме замятане от порядъка на 50-60 метра и реално уловиста проводка на примамката от порядъка на 10 до най-много до 15 метра. След това е безпредметно да се влачи примамката, издърфва се по най-бързия начин и се мята там, където предполагам, че е ятото. Дано е там. Дано е там, това е божа работа, никой не знае. Хайде да пробваме да си взимаме въдиците. Синан, покажи ни сега точно каква въдица, макара използваш. Нека да видят и зрителите. Това е въдицата ъгли стик на Шекспир. Много грамотна, много грамотна пръчка. Дължината е 3 метра. Значи за дунавски спининг е удачно въдицата да е с дължина най-малко 2,70. Аз за съжаление обаче съм на долната граница. Ами, долната граница 2,70 не е лоша дължина за дунавски спининг. За някои места е по-удачна дори от 3 метра, тъй като не винаги е необходимо да се замята на много далечна дистанция. Е да, ама сега като гледам дистанцията е даже по-далечно, отколкото ми се вижда възможно. Сега даже е удачно да се замята с 3,30. Но 3 метра е оптималният вариант. 3,30 става по-груба като дебелина, като тежест, а и при размахването не е толкова компактна и не е толкова балансирана и пърга, както 2,70 и 3 метровата пръчка. Кажи ни сега за макарата. Мичел, последния модел, 300 Хикс Голд, много хубава макара. Грамотна макара с няколко лагерчета, титаниев кант, лонг каст шпула. Класика в жанра, както се обичаме така да се изразяваме. Хубава макара. Влакното? Влакното е диаметър 0,25, фокус енержи. С найлонов пълнеж и флуорокарбоново покритие отгоре. Има монофили, които са с силиконово покритие и спомагат за по-далечно замятане. Те също са за предпочитане. Ясно, да. А малкия използва старата бойна въдица на баща му. Баузера, дето в Русия е фанал 2 тона штук и разпери. Твърде, да.
Дойде време Краси и Синан да ни покажат примамките, които използват на Дунав по това време на годината. Кажи сега, Краси, какво си приготвил за днеска? Колекцията е голяма, ще търсим рибата на възможно най-голямо разнообразие. Но понеже гоним дистанция, ще започнем с едни метални рибки на спро, спинери с лопатка на подобяваща, лопатка на блесна. Въртяща. Да. Синан каза, че с тях е постигнал невероятни успехи близките два дни. Сега, друга много популярна примамка тук в района. Воблера е чупещ. Дължина е 7 см и 9 см. 7 см е една много подходяща дължина. Распера гони оклей. Това много наподобява оклей. Грамажа е 10 грама тежи воблера. Изключително удобен за хвърляне на далечни разстояния. Чупеш, гази малко, когато държиш пръчката високо. По принцип распера е в горните слоеве, така че... И на него има резултат. Да, изключително ефективна примамка. А какво ще кажеш за кастмастерите, за големите въртележки? Големите въртележки са по-подходящи за штука, отколкото за распер. А клатушките? Клатушките, които са с издължена форма и сравнително тежки, са много подходящи за распер, защото с тях се постига голяма далечина на замятане и общо взето наподобяват оклей, който е най-честата храна на распера. Значи, ето той е тип клатушки. Тоби. И всички вариации по въпроса Тоби, да, са подходящи. Да. Са подходящи. Също са подходящи и блинкерите на Дам, но те са по-подходящи за штука, отколкото за распер, тъй като са по-обемисти и имат по-бавна игра и не са за много бързи за водене в бързо течение. Друга подходяща примамка за распер са воблерите Трил на Салмо, които излязоха миналата година. Общо взето от Салмо са постарали да направят един воблер, с който може да се постигне дистанция, която не може да се постигне с други воблери. Тоест сравнително голяма тежест е събрана в малко тяло. Воблера фърчи като куршим, но надалече, но има една особеност. Значи лопатката му е перпендикулярна на оста, която на оста на воблера. Тоест няма тази амплитуда, тая честота, тая игра на нормалните воблери. Проектиране да се води в много силно течение и бързо като перфектно имитира плуването на оклей в бързо течение. Ако някой е наблюдал как плуват оклеите в сравнително бързо течение, те не се чупят и не се клатят като останалите воблери. Аз, Синан, не искам да покажа още една примамка, за едно да я намеря, която не съм имал такъв шанс да я използвам, но сега се надявам да я използвам. Ето тази на Абу Гарсия. Това е пилкер. Не е пилкер. Вид воблер за замятане от брега също така. За пръв път виждам. Той е тип волкер. Волкер. Да, което значи, че с едни такива много чести придръпвания се работи и прави едни такива движения, но може би не е за съвсем за толкова бърза вода. Трябва го изпробвам и него. Не, ще има добро поведение в бърза вода. Лошото на тая примамка е, че е съоръжена само с една кука, задна, и тя е двойка. 70-80% от рибите, които хващаме, са закачени за предната тройка. Тоест тя е закачена рибата и за двете, но предната тройка е в устата на рибата, а задната тройка е закачена отстрани по главата, по очите или някъде по тялото. Защото атакува повечето случаи отдолу. Да. Отдолу, тъй като воблерите ги водим в повърхностния воден слой, рибата удря отдолу. Ясно, да. Синане, покажи ни и твоите тайни воблери, които сам изработваш. Ето ги. На тях какви риби ловиш? Това са мои воблери, които съм ги правил специално за распер. Твоя собствена разработка? Да, моя собствена разработка. Значи в тях съм се опитал да заложа параметри, които ми трябват, за да гона рибите. Параметри, които най-често не се срещат на куп в воблерите, които купуваме от магазините. Това са воблери, които са малко по-тежки.
Тоест, опитвам се да гоня дистанция, да. Лъжичката им е по-дълга от нормалното и окачването, т.е. халката, за която закачваме вирбела, е изнесена силно напред, което кара воблера да гази съвсем плитко. Чупещи и цели с дължина 7 см, грамажа им е между 15 и 20 грама. Ясно. Съоръжил съм ги с тройки Owner, които са безкомпромисни, нямат отваряне. Така е наистина. И са сигурни. Значи воблерите ги правя от един корен. Ясно. Таен корен, разбира се. Корен на растение, което расте в България и което е изключително подходящ за целта. Нагласям аванса. Общо взето, авансът трябва да е съобразен с вида и големината на рибата и задължително съобразен с влакното и прът. Твърд, мек прът. Защото първоначалният удар е най-рязък и... Направо е на големите калояни разпери е кошмарен. Кошмарен. Взима ти пръта, ако си се заблел, взима ти въдицата и замина с нея. А има ли вероятност така още от първите замятания да има включване? Има много голяма вероятност от първите замятания да вземем риба, тъй като се опитваме да метнем на предполагаемото място на зимното струфване на разперите. Групирали са в големи ята, рибите не са еднокалибрени, т.е. еднакви, общо взето еднакви по размери тегло, както през лятото, а са обособени в голямо ято, с различни размери и килограми. Което да се надяваме все още се храни, въпреки студената вода. Което да се надяваме все още е тука, водата постоянно приижда, рибите... А това не е добре, нали? Не е добре, рибите реагират и се предвиждат по плечината и в един момент ще стигнат до място, в което няма да може да ги достигнем с каквито и да било примамки. Е, това е най-лошото. Да се надяваме, че са тука. Значи усреща плечината е така. Тук завива, тук има лек, брега е подкопан и има прак, който е с около половин метър по-дълбок от околния пейзаж. Това всичко се намира под водата. Значи там съм ходил, когато е изключително ниско нивото на реката и съм го обикалял и знам общо взето къде е разположен прага. Значи рибите седат в не много големи ята, говоря за летния сезон, седат наредени ето така. Замятането от тук нататъка, преди прага беше по-близо, около 30-35 метра, значи замятането непосредствено до плечината, т.е. върху рибите, води до моментална атака от страна на дори на 2-3 риби към примамката, а замятането пак в същия район, но с 2-3 метра по-назаде, завършва, не дава никакъв резултат, защото рибите просто обърнат с гръб към примамката и не могат да реагират своевременно, не я забелязват. Тоест, ето тук се вижда какво предимство дава една по-дълга пръчка, т.е. една по-далечна дистанция. 5 метра, които са сравнително късо разстояние, делят успеха от неуспеха в риболова. Мяли си, Нане, Краси, дайте. Ще ги почваме. Дайте да видим първите замятания, какво ще донесат. Да направим някои контролни замятания и да видим как е положението.
първата риба? Еми Калояне на първо фърляне удари. Браво. Значи ястото е там и се е преместило нагоре така, точно така както си мислех. Рибата като я гледам е от порядъка на кило и половина. Брега е малко неудобен, обаче рибата не е много голяма. Време е да пуснем първия уловен разпер. Ето и моя спинер байт е готов. Дойде време да похвърлям и аз. Пък дали ще фана от насина разперите някой, те първо ще разбере. То на него му се, за него може да е лесна работа, ама за нас останалите спинингисти въобще не ни се вижда така. Намираме се в лодката, тъй като явно не успяхме да открием рибите там, където мислихме, че са първоначално, или по-точно рибите са преместили и хванахме само
две риби и имахме 2-3 празни удара. Решаваме да тръгнем да ги търсим по-активно около острова. Най-сетне още един, а? Още един фаща, красавец. И на твоите вълшебните воблери, тайните, от тайните корени, нали? От корените. И както каза, на средната на тройка. На предната тройка се е хванала и то много сериозно се е зашил. Не е много голям. Но при капризни риби, трудни условия... И това е, не е малко. Все пак е някакъв успех. Сега откачането е малко трудно без кохер. Ето за тези разпери бяхме дошли тук. Радвам се, че аз успях да хвана един. Да се надяваме, има още 20 минути да закача още някой. Аз се надявам, ако не, и утре е ден, и утре също ще бъдем тук. И рибово ще продължи. А сега тази красива, трудна за ловена и борбена риба ще отиде там, откъдето е дошла.
Ами, за съжаление, Синане, зимата се стъмва много рано. Още няма 5:30, вече се стъмва. За съжаление, трябва да приключваме. В крайна сметка успяхме да хванем 5-6 разпера, което не е кой знае колко, много за възможностите на Синан, но пък днеска беше такъв деня. Рибите бяха доста капризни. Да се надяваме, че утре ще имаме по-добър късмет, но Синане, все пак кажи как виждаш ти деня днес? Еми, общо взето резултати посредствени. Е, не са съвсем посредствени сега. Са 5-6 риби и няколко се отърваха. Реката е трудна, условията се променят много бързо. За една нощ приижда вода или спада. Колко горе-долу се качи водата? Еми, водата се е качила поне с 20 см в вертикала, което значи, че по хоризонтала е заляла с метри. С метри, да, от към плитките брегове. Да. Ами да се надяваме, утре да имаме по-добър късмет, нивото на реката да се задържи или може би е добре леко да падне? Ако падне, ще е много добре от гледна точка на риболова, ама по-вероятно е да продължи да приижда и условията се затрудняват. Ами ще се мъчим, това е.